Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черноморе. Уважаеми зрители, в навечерието сме на най-българския празник 24 май. Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Затова тази вечер ще обърнем внимание на здравното образование. И по-специално ще говорим за новостите в Медицинския университет във Варна. Защо е толкова особено здравното образование и наистина ли има млади кадри, които се обучават и идват след нас, ще разберем тази вечер от нашия гост. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна. Добър вечер, господин професор. Добър вечер, доктор Иванов. Радвам се, че сте на гости. За нас е чест да ни гостувате. За мен също. Защото наистина този университет последните години се промениха страшно много неща. И въпросите, между другото, са много, и то много има и от колеги. И от студенти наистина има доста въпроси. Но нека да започнем от самото начало. Защо наистина здравното образование е толкова дълго, толкова тежко? Но въпреки това, виждаме, че има много кандидати. Здравното образование е най-дълго, защото първо не се учи медицина задочно. Защото освен огромния обем теоретични знания, които всеки един студент трябва да придоби, което в съвременни условия може да става и с средствата на дигиталните технологии, в медицината има много практически упражнения и занятия, които няма как да се провеждат в виртуална среда. Затова е необходимо време. От една страна, за да има достатъчно време, така устроен човешкият мозък да бъдат освоени. Освен знанията, трябва да има и практически умения. И съчетанието на огромната по обем информация, която трябва да бъде възприета, научена, освоена, успоредно с практическите упражнения, води до необходимостта на продължителен период от време. Затова медицинското образование е 6 години. Но далеч не значи, че след като получиш дипломата си за лекар, ти си вече изграден и специалист. Да, наистина е така това, което казахте. Вярно, нашата професия трябва да се учи цял живот. Така е, за да бъде конкурентно способен, за да може да помага на хората, на жителите от нашия град, от цяла България, от Европа, един лекар трябва да се образува постоянно. Това е хубаво, че нашия университет го предлага, може би и за това да ви кажа, кандидатите по медицина са доста за едно место, може би се борят няколко човека. Като че ли имаш периоди, където бяха обявили преди доста години и нулеви години, като че ли бяхме много, сега взехме да не достигаме, но въпреки това, вие правите много интересни неща в университета и пуснахте, мисли, че и платено обучение вече отдавна, най-вероятно. Така че всеки един желаещ, който иска да кандидатства, може да се възползва, въпреки че са 5-6 човека за едно место. Но те там местата повече са отличници. По 10 човека кандидатстват за едно място. И това, което ни особено ни радва, е огромният интерес на студенти от Европейския съюз, кандидат студенти от Европейския съюз, които искат да учат медицина и то в Варна. Първо има, аз съм го казал многократно, ще го кажа още веднъж във вашето студио, че има дефицит на лекари в цяла Европа и в нашата страна. Затова, който завърши университета, ще намери своята реализация. Става въпрос не само за лекари, а за дентални медици и за всички специалности, които медицински университет обучава. Това са фармацевти, специалностите в медицинския колеж, в факултета по обществено здравеопазване. Тоест, потребността от кадри за здравната ни система е голяма, а също така е голяма и потребността от такива кадри за целия Европейски съюз. Университетите нямат достатъчно капацитет, затова имаме огромно желание от кандидат студенти от страни членки на Европейския съюз да учат медицина във Варна, което от своя страна е най-добрата акредитация и най-добрата оценка, която получава университета, за разлика от тези, които получаваме от Националната агенция за оценяване и акредитация от различните рейтингови системи. Мисля, че най-точният барометър и най-точната оценка е дават точно кандидат студентите. Това са хора с информация, хора, които могат да сравняват всички университети в цял свят. И това, че избират Медицински университет Варна,
само по себе си говори за качеството, което университета дава. Защото те се комуницират помежду си, техни приятели са ученици, които са дошли да учат във Варна, сравняват как е образованието в Германия, Франция, Италия, в Унгария и така нататък и така нататък. И на база на този избор те предпочитат Варна. Тук. Да, наистина. Между другото, аз забелязвам в града ни много така от Германия има доста като че ли. Поляци от Турция, гледам студенти. Разгледаме под друг ъгъл въпроса, може би най-добре работещото... Спомням се, че едно време като учих бях повечето от Нигерия, Ливан, затова и сега стана съвсем друго. Най-добре работещото и най-печелищото предприятие е Медицинския университет. Ние имаме около 1000 студенти, чуждестранни студенти, които се обучават по 6 годишна англоязична програма, които са студенти от 43 държави в света. Толкова студенти от толкова много държави в Медицинския университет никога не са се обучава. Да, наистина, това е доста колега. Аз предполагам, че и още ще има, между другото, защото условията, които създават и общежитие, всичко, което им предлагат, са много добри условия. Плюс това те имат възможност да учат и български, освен това да научат и български. Това е задължително. Да. Освен това има колеги, които говорят английски и преподават им на техните езици. Аз задавам този въпрос почти на всички колеги. Дори скоро си говорихме с председател на Лекарския съюз за лекарската професия. Според вас тя призвание и отговорност ли е? Определено. Той въпрос е риторичен. Няма лекар, който да не го осъзнава и да не го приема като съдба. Това е безспорно отговорност, особено в днешни дни сме свидетели на криворазбраната от обществото лекарска отговорност. Много от хората смятат, че когато отидат с техния проблем при лекара и споделят, че имат здравословен проблем, проблема от техен личен става проблем на лекара, който ги лекува. Едва ли не той е должен на всяка цена да ги излекува. За съжаление в медицината това не винаги е възможно. И някои свръхочаквания, които има в обществото, пораждат много конфликтни ситуации. От друга страна, десетилетия наред лекарската професия бе унижавана, подценявана, в някои случаи дори демонизирана. Свидетели сме на непрекъснати атаки, заплахи срещу лекарски екипи. Изключително пошло явление в нашия обществен живот. И аз се надявам, че с помощта и на средствата на масова информация и с образователната система този проблем ще бъде решен, защото това е лошо за самите хора. Негативизма към лекарите... Да, наистина, той нараства съвсем... Така, имам чувство, че в някакъв момент като че ли е целенасочено, но както и те, има нещо какво се промени. И аз бих ви запитал, професор Иванов, като ректор на Медицинския университет, имате ли някаква формула, някакво предложение? Гледам сега, че се правят някакви реформи от Министерството, за да подобрим все пак и самочувствието на лекарите, и хората да могат да вярват повече. Те не, че не вярват, но все пак има някои неща, които крайно време е да се завърти малко тази реформа и да мине в по-правилна граница. Определено. Тук споделям вижданията на тези политици, които смятат, че максимално бързо трябва да се случва така наречената реформа, която продължава толкова дълго време, да, че трудно вече да се каже дали е реформа. Но така или иначе промяната трябва да настъпи. Тя трябва да настъпи бързо и трябва да бъде радикална. Не може с палиативни мерки, да използвам медицински термин, да се реши проблема. Мисля, че и обществото, и обществено-икономическите отношения са озрели за такава промяна и трябва да стане максимално бързо. Да, наистина да много се случи това, се слушат все пак законодатели да променят това, което е необходимо, защото то е в интерес на болните, не е в интерес някакъв личен, все пак ние ликуваме хора и трябва очакванията да имаме... са толкова големи, че дори е в техен интерес, ако така да се изрази, защото не може да продължава така. Да. Не може да непрекъснато и не същи въпроси, които от десетилетия се въртят относно финансирането на дейността на лечебните заведения и въобще на медицината в България. Абсурдни ситуации на това непрекъснато да нараства средствата за
здравеопазване, които държавата заделя. На фона на това броя на лекарите и медицинските специалисти да намалява, броя на населението да намалява, раждаемостта да намалява, броя на болниците да се увеличават. Това са такива абсурди, които нормален човек не може да разбере. Да, просто няма стратегия. Да се надяваме, че има. Все пак трябва стратегия да има приета и на заседание на Висшия медицински съвет бяха поставени основните акценти на тази стратегия. На първо място мисля, че правилно са подредени да се подобри демографското състояние на българската нация. И всички мерки, които са в тази насока, ще срещат подкрепа и адмирации от Медицинския университет Варна. Така, говорим за Медицинския университет Варна. Стигнахме до университетската болница. Нещо като сиамски близнаци, едното без другото не може. Мисля, че това е една голяма база, защото аз съм работил, като завърших там известно време. Тогава бяха нещата други, но сега имам възможност да ходя често там, да се виждам с колегите. Наистина всичко се е променило. Техника, компютри, апаратура на световно ниво. И така трябва да бъде. Това е част от успеха на университета, защото след трети курс обучението на нашите студенти, специализанти и докторанти основно се извършва в университетските болници. И ако няма добра база, ако няма възможност да получават адекватно образование, няма как университета да разчита на успех. Тоест процесите са на интеграция са взаимно свързани. Между другото, ви знаете, че до 2000-та година болницата беше част от Медицинския университет Варна. С закона от 2000-та година за лечебните заведения, тя се обособи като самостоятелно търговско дружество, което сега е отново в дебата на народното представителство, дали трябва да има статут на търговски дружества или не. Така или иначе, в Варна съхранихме отношенията и колегиалните, и професионалните между болница и университет. И това е един от ключовите за успеха, както на университета, така и на университетската болница. Да, наистина е така. А вие имате студенти в окръжна болница, там Светална. Имаме студенти във всички лечебни заведения, във Варна и в АГ болница, и в Ошна болница. И съвсем нормално. Нормално. Да, наистина. Но основната тежест и най-големия поток е в Света Марина. Да, наистина. Те и данните, които го показват за терминал бой пациенти, оперирани си, те са много. Наистина, там са кадрите. Все пак това е университетска болница. Трябва да се гордеем, че имаме такова здраво заведение. Варна може да се гордее с тази болница. Между другото, това е основната и единствена високотехнологична болница в тази част на страната. Ако прекараме една мислена линия между Плевен и Пловдив и оттам на изток, единствената болница е Света Марина. Да. Вижда се ясната диспропорция в концентрацията на лечебни заведения в Пловдив, Пазарджик, София, за сметка на източната част на страната. Е, в Пазарджик ги знаем, тя ги обсъждахме вече, че там... Там са около 10 болници, около 30 са в Пловдив. Да. И да се върнем към нашите тук, във Варненски, защото наистина това е най-хубавото, което предлагаме в момента. Точно от тая мислена линия, може и по-нататък, защото аз специално съм светил, че идват пациенти и звънят постоянно доста хора и в телевизията и след това ни намират. И всеки един иска да идва тук на прегледи, особено на PET скенера, което е нещо уникално. Над 30% от пациентите, които преминават през болницата от други региони на страната. Да, така е. Така е. Наистина, така е. Знам го. Но имам въпроси на завършили лекари за специализациите. Не мога дори ми го задам. Как сте въпросът с специализациите на младите лекари? Има ли достатъчно места? Защото се спомням, че преди много години имаше проблеми. Платени ли ще бъдат, неплатени ли ще бъдат, държавни поръчки ли? Приеха се стъпки с промяна на старата наредба 34, която сега е наредба номер 1 за следдипломната квалификация в системата на здравеопазването. Според мен предприетите стъпки са правилни, но недостатъчни. Пак ще кажа, използвам термина палиативни. Трябва да настъпи радикална промяна в следдипломното обучение на медицинските специалисти. Ние живеем още в оживелицата на разпада на Медицинска академия, когато след дипломната квалификация беше по шапката на Медицинска академия.
след като се разтури Медицинска академия, тази дейност се премести в Министерство на здравеопазването и до сега тези отношения се регулират и зависят до голяма степен от волята на министъра на здравеопазването и неговия екип. Същевременно има закон за висшето образование. Този закон за висшето образование дава автономия на медицинските университети. Медицинските университети са единствените места в България, където може да се провежда след диплома квалификация. Няма никакъв смисъл да се опосредстват тези отношения чрез Министерство на здравеопазването. Министъра на здравеопазването да определя кои ще бъдат в комисиите. Знаете, че голяма част от тези комисии се намират в София. Да, единствено в София. Защо в София се намират наистина? Аз ви отговорих. Тук са колоквиумите, тук е всичко. Отговорих защо. Да. Изпитите се провеждат два пъти в годината, през май и през декември, което също е анахронизъм, абсурд. При положение, че един лекар завърши специализацията си през месец май, защо трябва да се явява на изпит декември. Тези месеци, кое му ги плаща в съвременните условия. И доста неща, които не са свързани с допълнителни финансови средства. Става въпрос по-скоро на вникване в логиката на закона, в неговата философия и неговото приложение. Колкото по-бърже стане, толкова по-добре. Това ще отпуши системата за след диплома квалификация. И там, където има места, където се търсят и реално има недостиг на лекари, на тези места няма никакъв проблем този, който ги търси тези места, да финансира след дипломата квалификация. Не може в една болница, където щата е зает, да дойдат и да бъдат назначени още толкова специализанти. Това е абсурд и никой не може да го очаква. Още повече, че в някои случаи се оказа така, че ако назначиш специализант, трябва да му плащаш по-голяма заплата, отколкото получават лекарите, които са щатни и работят в болницата. Също е нонсенс и няма как да стане. Трябва да се включат тези, които искат да ползват лекари, примерно общини, предприятия, те да инвестират в след дипломната квалификация на тези лекари, срещу което да имат договор да им обезпечат нормални места за работа, да подготвят структурите, било то спешни центрове, диагностично-консултативни центрове, поликлиники, общо практики за общо практикуващи лекари. Тоест и ползвателите трябва да инвестират в образованието на лекарите, да създадат условия. Това е начинът те да бъдат върнати. Не може никой да разчита, че с магическа пръчка ще застави един млад човек, дал 10 години от живота си да учи, да специализира, да отиде на място, където нито има условия за работа, нито условия за живот, нито да развива семейството си, нито да учи децата си да ги развива, да не получава никакво или нищожно възнаграждение, да го ругаят пациентите пред вратата. И кой ще се върне от тези деца, които ви казвам, учат 10 години, смятайте каква е инвестиция от страна на техните родители. Деца, които знаят по няколко езика, завършили с отличие, които са добре дошли във всяка една страна от Европейския съюз, а вече няма граница, няма бариери за свободното движение на тези специалисти. И някой да разчита, че такива лекари, то талантливи, знаещи, можещи, ще отидат да работят на тези места. Няма как да стане. Да, наистина. А нито някой ще им го направи. Тоест, този, който иска и има потребност от такива специалисти, той трябва да води политика, да инвестира, да създава инфраструктура и да може да ги мотивира тези хора да дойдат да работят там. Да, няма как да стане. Няма как да стане. Да, вие сте напълно прав. Така е. Така че, който чака министъра да направи някаква магия, така че да отидат младите лекари, завършващи университетите, да работят на място, където няма нито условия, нито заплащане, нищо. Не зависи това от министъра. Така е, наистина така. Това са много сериозни проблеми, между другото, защото наистина има големи райони, където няма дори семейни лекари. Един семейен лекар на 3-4-5 села, кога си береш, те стават 4-5 хиляди души, няма кой да отиде. За съжаление, ние сме свикнали да викаме неволята и да чакаме когато се някой да дойде да направи, някой да промени нещата, така че на нас да ни е добре, без не да правим нищо. Няма как да стане. Няма как да стане, трябва да се вземат наистина сериозни мерки, никакви палиативни, трябва да се реже здраво с скалпела. Аз предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме в Медицинския университет Варна.
Добре, с удоволствие. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Броят на студентите в Медицински университет Варна се е повишил с 43% през миналата в сравнение с 2012 година. В момента в Медицински университет Варна се обучават 3960 студенти, като близо 900 са граждани на 43 държави от цял свят. За едно място тук се борят по 10 кандидати, което води до качествен подбор, коментира професор Иванов и добави, че най-доброто мерило за успехите на висшето училище е именно нарастващият брой студенти. Все повече расте интересът от страна и на чуждестранните студенти. Три пъти повече са те в сравнение с 2012 година. Университетът е предпочитано място за младежи от Европейския съюз, САЩ, Норвегия, Португалия. Повече от една трета са немски граждани. През изминалата една година Медицински университет Варна е дипломирал общо 591 здравни специалисти от 21 страни. Стремежът на ръководството е да се разкриват и нови специалности и магистърски програми. Към момента в Медицински университет Варна се обучават 1555 специализанти от 100 специалности в общо 44-те университетски, многопрофилни и специализирани болници и центрове, с които висшето училище има сключени договори. Приемът на нови специализанти отбелязва 53% ръст спрямо 2012 година. 144-ма са докторантите, които се обучават в момента. Преподавателите, които придобиват степени звания, отговарят на всички изисквания по закон. Критериите дори са завишени. Издателството на Медицински университет Варна е първото в страната с електронна система за управление на издателските процеси, а всеки един от четирите факултета вече има собствено англоязично научно списание. Професор Иванов обяви и предстоящия старт на първата национална университетска телевизия – Movie TV. Наистина, професор Иванов, видеото беше прекрасно. Наистина, там много нови работи има в този университет. Много нови. И ще има още повече. Какво се случи? Че толкова неща хубави станаха? Като че ли през 2014-2015. Много нови придобивки има Медицинския университет. Основните инвестиции бяха насочени към образователната инфраструктура, защото знаете, че ние увеличихме двойно капацитета на университета. В момента в Медицинския университет Варна се обучават над 5000 студенти, докторанти и специализанти. Техният брой непрекъснато ще нараства. Няма как да поемем повече студенти, ако не инвестираме в образователната инфраструктура. Най-големият проект, който реализираме в момента, е изграждането на нова сграда на факултета по фармация. Факултета по фармация бе създаден с решението на Народното събрание. Тази година дипломирахме първия випуск. Нямаха още собствена сграда. Ноември месец започна строежа на нова сграда на факултета по фармация, която те се надява готова. За 15 септември да прирежем лентата и да поемем новите фармацевти в нова база, такава с каквато не може да се похвали никой друг университет в България. Това ще бъде действително база на световно ниво. Да, наистина. Така, аз имах възможност днес да хори там в колежа, наистина видях, това почти готово. Те прозорците вече са сложили, сигурно стана вътре ремонтни работи. Работи са много пластово и това ще бъде една от знаковите... Да, крайно време беше в град Варна да има и фармацевтичен факултет, защото... Или може да има само молове. Да, правилно, че те повече молове има от... Няма значение. Всеки инвестира в нещо, ние инвестираме в здравето на хората. Да. И в бъдещето на децата. Така е. Така трябва да бъде. Като споменахте за факултета по фармации, знам, че ще се откриват и филиали на Медицинския университет, чуван Велико Търно. Как ще се случи това? Програмите минаха задължителната акредитация. Предстои одобрение от Министерски съвет, след което предложението за разкриване на тези факултети трябва да бъде внесено и гласувано от Народното събрание, защото висшите училища в България се създават с решение на Народното събрание.
В тези филиали ще бъдат обучавани медицински сестри и акушерки. Планираме в един курс да има по 20 сестри и 20 акушерки, т.е. 20 специалисти по здравни грижи, както се нарича сега, и 20 акушерки, защото лечебните заведения са изпразнени от такива специалисти и ако не се вземат мерки, ще бъде действително трагично. И защо ще бъде трагично, ако не се вземат мерки от сега? Защото подготовката, преди малко говорихме за това, подготовката изисква време. Тоест, дори днес да приемем всички, които са необходими да запълнят тези празноти, да, те ще станат готови специалисти след 6 години, за да могат да работят самостоятелно. Освен това, има миграция, която никой не може да спре. Тоест, не всички от тези, които завършат, ще останат да работят в страната. И ако не вземем мерки и не заложим и не започнем да решаваме проблема с днешна дата, отговорът ще бъде много, много тежък след време. Да, наистина. Тоест, демографските проблеми са много сериозни. Това е много хубаво, което го правите. Резултата от това, което се прави сега, ще стане видим след 6 години. Да. Трябва да се видя наистина, защото то ние почти останахме без сестри акушерки, да ви кажа. Ако гледаме към днешна дата, в днешно време, е много тежко положението. Тежко е. Ако не се предприемат тези действия, можете ли да се представите как ще изглежда след 6 години? Ако след 6 години започнат да се правят тези промени, които ние правим ще сега, късно. Отговорът ще дойде след 12, което е доста невъзможно късно. И никой не може да го позволи. Да, вие направихте нещо хубаво. Вчера мисля, че открихте центъра по източна медицина, мисля, че беше. Нещо да, открихме между другото имах възможност днес да отида да го разгледам. Разкрихме първи в страната университетски център по източна медицина, което смятам, че е наложително, с което разширяваме образователното портфолио на Медицинския университет Варна, а същевременно ще предоставяме, освен образованието, т.е. освен да учим студентите, ние ще предоставим възможности на гражданите на Варна да се лекуват и да използват потенциала на тази медицина. Тази медицина, която е от хилядолетия, която е доказала своята роля и значение, която се изучава в класическите университети на изток. Ще трябва да транслираме и съчетаем с успехите, които има западната и модерната медицина, с синхрона между тези две философии, защото и едното и другото е философия. Смятам, че здравният продукт, който ще се роди, ще бъде много, много ползотворен. Аз предполагам, че ще дадете колеги от определено работещи. Тези, които преподават, са преподаватели, които са дипломирани. Те са завършили специална следдипломна квалификация в областта на източната медицина. Ще колаборираме с партньорските университети в Китай, Виетнам, Япония, Индия, които водещи техни преподаватели и клиницисти ще идват да практикуват и да преподават на нашите студенти. А този център ще работи ли за гражданите на град Варна? Могат ли да се възползват? Да, аз казах, че той ще работи. Не само като образователна да, единица, а ще се ползва от гражданите на Варна. Огромно предимство да, така е. За нашия град, защото свидетели сме как се появиха много студия, където се практикуват всякакви определени медицини, без да знаеш за какво става. А знае ли някой този, който да. А знае ли някой този, който практикува, дали е истина, квалифициран? Да. И така, дали така. Вместо да помогне, няма да навреди, защото, знаете, принципа основния в медицината, нали? Примо non nocere, преди всичко да не се вреди. Да не се вреди, така. Тоест, не можем да се затворим очите с тези палатки, които правят за масажи, за студия, за акупунктура, за източна медицина. Ние не знаем реално кой практикува. В това отношение амбицията и мисията на университета е да акредитира такава специалност. Ние ще направим специалност, която първоначално ще бъде свободно избираема и ще учат студентите от пети курс. А след това ще акредитираме като високо специализирана дейност по всички правила и единни държавни изисквания и съгласно българското законодателство, за да може хората, които
практикуват, действително да са дипломирани, които да гарантира университета, че тези, които практикуват, са правоспособни лекари и могат да прилагат тези приеми. Да, професор Анов, може ли още да се каже за новите уникални учебни програми и специалности? Вие вече започнахте за това, ето източната медицина. Във всички специалности на университета има много нови неща. Ние не развиваме на парче, било една клиника или една структура или една катедра. Работим във всички катедри и във всички учебно-научни сектори на университета. Навсякъде, където има нова апаратура и нови условия за работа, хората, които работят с нея, задължително трябва да минат и да се обучат, да се квалифицират. Най-голяма тежест ще има нуклеарната медицина. Ние сме единствените в страната, които сами синтезираме радиофармацевтици. Да, така. И ще разширим и още с такива радиофармацевтици, които не се използват по-настоящен в страната, за което бедният българин плаща на богатите европейски държави да ходят да се изследва. Ние ще направим изцяло нова радиосинтезна лаборатория, за да синтезираме радиофармацевтици. В областта на лъчетерапията бяхте свидетели. Имаме най-модерния лъчетерапевтичен комплекс в България. Предстои в момента се работи по изграждането на бункера за третия линейен ускорител, който ще бъде за роботизирана хирургия, за радиохирургия, да, какъвто няма по-настоящен в страната. Това мисля, че на Балканите само на едно место. В областта на денталната медицина, знаете за университетския медико-дентален център, първи и единствен за сега в страната, за лабораторията за трансплантационна медицина и клетъчна терапия, където стартира обучението на нашите специалисти и бяха наши гости, водещи специалисти от света, основно от Израел, от Норвегия, които обучаваха нашите лекари, сестри и клинични лаборанти, за да стартираме за първи път в страната, извън София, костно-мозъчни трансплантации. Това е един огромен проблем на българското здравеопазване. И много-много други, сигурно няма да ми стигне времето да ги изредим. Дистанционното обучение, защо се наложи? Дистанционното обучение се налага, за да може, това е първият въпрос, който ми зададахте, за да може огромния по обем теоретична информация, която в момента се намира в джоба и в ръцете на всеки един студент, чрез смартфоните, таблетите и телефоните. Цялото емпирично знание на света го има в глобалната мрежа. Няма смисъл да се отделя време, за да се четат лекции, които, ако са подходящо подготвени и са качени и се намират на една такава образователна платформа, студента може да ползва, когато той се желае, от която точка на света се желае. Това ще освободи време на преподавателите да се занимават и практически да работят със студентите, нещо, което е изключително важно в медицината. И в момента с помощта на внедрената платформа Blackboard и с възможностите за дистанционно обучение, в реално време се обучават нашите студенти в филиала в Сливен. Т.е. преподавателите четат лекцията в Варна, пред колегите от Варна, а колегите от Сливен в присъствието на техните преподаватели там са свидетели на тази лекция. Няма смисъл преподавателя да чете лекцията тук, да пали колата, да отиде да чете същата лекция в Сливен, да се връща тук и така нататък. Той, и така нататък. От економична гледна точка пак е по-добре, защото все пак се разходи. От всяка гледна точка е по-добре. И не само лекциите, започваме подготовка на цели курсове, тематични курсове, които ще бъдат качени на тази дигитална платформа, където ще има и теоретична част, където ще има и тестови въпроси, където в реално време студента ще може да комуницира с преподавателя. И това е бъдещето, особено за някои специалности в Медицинския университет Варна. Други, като хирургия няма как да стане дистанционно, да, освен когато въведем роботизираната хирургия и правим операция от разстояние. Да, може. Ще стане. Се случи това. Аз съм убеден. Да. Те по този начин колегите могат да използват и тая богата хранилище, това, което има при вас, електронното, тая библиотека, всичко могат да четат и да вземат.
Част от образователната инфраструктура на университета и на болницата, защото ние ги интегрирахме, е една много мощна сървърна база, която бе изградена в Света Марина. Вие знаете, че сме първите, които имаме PACS, RIS система, и в момента аз от моя телефон мога да видя какво става в операционните зали, мога да видя изследването на всеки един пациент. Няма проблем и няма нужда да ходя до болницата. Така е, наистина. И не само аз. Така, трябва да се подобряват нещата. Понеже напредваме много в времето, професор Иванов, не мога да не ми попитам. 24 май стартира и университетската телевизия. Също е едно предизвикателство, което поехме. Също сме първи в страната. Това е на базата на анализираната необходимост от такава телевизия и крещящата необходимост хората да бъдат информирани и да получават от специалисти информация за проблемите, свързани с тяхното здраве, с образованието и с науката. Това не може да разчитаме само на рекламите по останалите телевизии или от съветите какво да пием, за да нямаме дадени проблеми, което е смешно. Хората действително имат нужда. Аз предполагам, че и при вас е така. Да, постоянно сте залети с въпроси. Естествено, къде да намерят помощ? Имат хората конкретни проблеми? Как да ги решат? Къде са най-добрите центрове? Кои са най-добрите лекари? Какво е най-доброто постижение на медицината за диагностика и лечение на дадени заболявания? Къде може, по какъв начин може да получи помощ конкретният човек? Точно на тези въпроси се надявам телевизията да даде отговор. Ние стартираме най-вероятно на празника на 24 май. Ще започнем 6 месеца с 6-часова програма. След 6-месечен период ще стартираме пълноценна 24-часова програма. Ще бъде телевизията в сътрудничество с Deutsche Welle. Ще ползваме техния образователен и здравен канал. Ще ползваме услугите на други университети в света. Така че цялото това познание, преведено на езика, който нашите зрители очакват, ще влиза всеки ден през екраните на телевизорите при тях. Желая ви успех. Благодаря. Това е много хубаво, което правите. Професор Иванов, на вечерите сме на 24 май. Искате ли да пожелаете нещо на студентите, на колегите, на нашите стари преподаватели Не си пожелавам. Искам да пожелая първо на студентите, след това на преподавателите в Медицинския университет Варна, на техните семейства, все така да продължават да работят за просперитета на Медицинския университет Варна, за издигане престижа на лекарската професия, да им пожелая много здраве, много щастие и много успехи. Да благодаря на професор Иванов, да си пожелаваме нови срещи. Желая ви успех. Дано, по хубави поводи. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от професор Иванов за новостите в Медицинския университет. Разбрахме за амбициите и това, което предстои. Наистина това е уникално нещо за нашия град. Да пожелаем успех. Ние вярваме, че той ще се справи с всички задачи. А следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде доцент Маргарита Господинова. Тя е началник на инфекциозната клиника в университетска болница Света Марина. Тема на разговора ни ще бъде кърлежо преносимите болести. Нещо много интересно за този период на годината. Лека вечер, дами и господа, до другия петък, когато точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.